Притесняват ли ви различни симптоми, свързани с неразположенията на простатата? Заболявания, свързани с простатната жлеза, могат да доведат до инфертилитет и еректилна дисфункция, причинявайки значителни психологически проблеми. Представяме ви Простат Хоуп плюс Арония или Ликопен от Гревия, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Иновативна формула, чиято цел е оптимално функциониране на простатната жлеза и превенция на доброкачественото й оголемяване. Спомага за естественото производство на тестостерон, което е от съществено значение за мъжкото либидо и физическата издръжливост, подсилва сперматогенезата и подобрява половата функция, както и нормалното функциониране на пикочните пътища и бъбреците. Добавката активно предпазва и от възникване на заболявания, свързани с простатната жлеза, като инфертилитет и еректилна дисфункция. Осигурете си спокойствие за здравето на вашата простата. Поръчайте Простат Хоуп плюс Арония или Ликопен от Гревия БГ още днес и си осигурете оптимално здраве.